Слово. Когато пребъдваме в Бога, когато имаме връзка с Бога и нашето общение става все по-добро и по-дълбоко взаимоотношение с Бога, тогава, скъпи брати и сестри, Словото на Бога ще бъде като пламнал огън в сърцата ни. Тогава Словото на Бога ще разпалва костите ни, ще разпалва сърцата и душите ни, както казва Словото на Бога. Ревност изяжда душата ми за Господа. Когато имаме връзка с Бога, имаме общение с Бога и вярваме, че това, което искаме от Бога, вярваме, че това, което просим от Бога, надяваме се за Него, Бог ще го даде и ще направи повече, отколкото вярваме, повече, отколкото искаме, защото всичко е възможно за този, който вярва. Всичко е възможно за Бога. И това направи Исус на кръста. Той направи размените, за да преминеме от смърт в живот, от грях в праведност, от болести в здраве, от тъмнина в светлина, от гняв в мир, за да имаме Неговата надежда, вяра и свобода в името на Исус. От грях и от робство в свобода и праведност в името на Исус. Това е велика привилегия и чест да го осъзнаеме и да продължим този път на вярата. Битката на вярата. Битката на вярата да извървим пътя до край, защото Святия Дух е с нас. Най-силният, най-мощният. Дявол ще се опитва като ликаещ лъв, но ние имаме оръжията. Ние имаме ключовете. Той е обезоръжен. Той ще се опитва да хвърля тези стрели. Огнени, имаме щитът на вярата. Щитът на вярата. Вижте, вярата е да от Бога. Вярата е плод на Святия Дух. Вярата идва от слушане на Христовото Слово. Вярата е щит, с която ние угасваме всички огнени стрели на нечестивия, лукавия. Вярата какво важна и съществена характерна честа от християнския ни живот е. Вярата в Бога. Да вярваме в Бога, получаваме спасението си. Вярваме в Бога, получаваме изцелението си. Вярваме в Бога и получаваме нашето съдържение, снабдяването на нашите нужди. Вярваме в Бога и получаваме отговор на молитвата си. Вярваме в Бога и Бог разрешава нужди, грижи и проблеми. И ние предаваме всяка наша грижа и тревога на Него, защото Той се грижи за нас. И ни отдаваме цялата слава на Него, защото Бог се е прославил. Има свидетелства в живота ни, в семействата ни, в децата ни, какво Бог е направил и какви неща Бог е направил и ще направи за бъдеще. И ние трябва да го хвалиме за най-малките неща, защото с вяра виждаме, с вяра ходиме и с вяра живееме. Амин! И ние, ако не сме с Бога и с Духът на Бога, сме слаби. Без Господа ние сме нищо. Бог е нашата сила, Бог е нашата мъдрост. Нашата мъдрост е глупост пред Бога. Без Бога ние сме изгубени, загубени сме духовно мъртви. Без Бога. Затова Исус каза, Духът на Господа е върху мене. Божия Син имаше нужда от Святия Дух, от силата на Божия Дух. И за да възкръсне, имаше нужда от силата на Святия Дух, за да проповядва, да благовества, да освобождава, да изцелява и да казва, Божието царство е сред вас. Божието царство е в вас. И нека тази вечер Божието царство да бъде установено в живота, в семействата и в децата ни. Нека Божието царство да бъде приоритет в живота ни, в църквата ни и семействата ни. Кажем амин. Амин. Да ви благослови. Амин. Амин. Така че там, където Святия Дух е Господ, не само в църквата, но в живота ни, в сърцата ни и в семействата ни. И вижте, там, където Духът на Бога е Господ, там е свобода. Святия Дух е Господ, ние го почитаме, ние го признаваме за Бог и Той ни освобождава. На друго място, Йоан 8 глава 32 стих казва Исус. Ще познава истината и твоята истина ще ги направи свободни. Истината ще ги направи свободни. Духът ти ще ги направи свободни. И Словото на Бога ни казва също така, че Исус Христос казва, аз съм пътят, истината и живота. Коя е истината? На друго място се казва, Духът на истината ще ги напомни всичко, ще ги научи на всичко и ще ги напъства на всяка истина от Божието Слово. Духът на истината ще ги напъства на всяка истина от Божието Слово. Духът на истината ще ни напъства на всяка истина от Божието Слово. Отдайте слава на Бога за това. Защото това е истината, която ни прави да бъдем свободни. Не кажем свободни. Свободни. В името на Исус ние сме свободни. Ако сме били пързани от зависимости, пороци и неща, които ни правят да бъдем роби на греха, да бъдем развързани тази вечер, защото имаме ключовете на Божието царство, да връзваме и да развързваме, да вържим грехове, болести, проклятия, демони, крадеца, поглъщача, скъкалеца, да вържим нещата, които пречат, бариери, да бъдат разчупени от помазанието на Бога. И ние вярваме, че Словото на Бога е чук, който струшава скалите в живота ни, в семействата ни и в църквата ни. Словото на Бога е чук, не кажем Словото
ми с героите в Батмани, герои. И ние християни трябва да бъдем герои на вярата, да разчуваме проклятия, хора, които са в тъмнина, да ги хваляме с мрежата на вярата, да хвърлим мрежата на вярата с Божието Слово, да сеем и да бъдем сеячи на бисери. Не кажем сеячи на бисери. Кажи на човек от теб, ти си призван да бъдеш сеяч на бисери. И когато хвърляме семето на Божието Слово, хората ще бъдат освободени, запалени. Аз вярвам, че тази вечер има хора, има някой там, който е готов да бъде запален, но само чака някой да хвърли семе, чака някой да хвърли светлина, огън, пламък, за да се запали за Божието Слово. Защото много пъти ние казваме негативни неща, неправилни неща от нашите думи. От думите на устата ни нека бъдат угодни пред Тебе, Господи, канаро моя и избавителю мой. Така че нека Бог да ни изпита и да познае дали в нас има откривителен път и да ни води по неговия път, пътя на живота, на мира и на радостта. Мир, като казвам мир, Святия Дух. Говорим за свободата, вече за служението, за Святия Дух. Той ни носи свободата. Той ни носи мира в този свят, който е пълен с напрежение, тъмнина, грехове, беззаконие. Святия Дух ни носи мир. И Римляни 5:1 казва, оправдание чрез вяра. Имаме мир с Бога. Исаия 53 глава 5 стих казва така: върху него дойде наказанието, докарващо нашия мир. Исус казва: мир ви оставям, моят мир ви давам. Аз не ви давам така, както света дава, да не се смущава сърцето ви, нито да се бои. В света имате скръп, но дързайте, дързайте, бъдете дързостни, смели, силни в Бога, силни в словото на Бога. За някакъв